тежки пътеки, погрява земята и тежко мъсти. Да останеш светица, достойна навеки и сред първите, първа да бъдеш ти. Историята помни много. Помни жестокостта в миналото, помни саможертвите и битките. Помни храбростта и силния дух на онези, що проливаха кръвта си в името на нашето Отечество. Помни и само тя знае истината. А истината е някъде там. На този ден, велик и свят, възкръсна българският дух отново и като чист кристален цвят победно звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Спарух, Борис и Калоян, обсебвана от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Са шипка, редом, перущица, батак, блестят със славата на красотата. Епсте обсеби името им свято мрак, на свобода изстрадали са те цената. Този